Сега продължаваме с следващата ни среща. Той е единственият българин световни елит на бокса в тежка категория. Той е Коврат Пулев. Деси Банова Плевнелиева се срещна с него на ринга. Кобрата ще разкаже за бащинството, за това как прекарва времето с дъщеря си, за подкрепата, която оказва на деца от социални институции и за любовта, без която не може да живее. Вижте тук и сега. Здравейте, Кобрат. Много ми е приятно. Здравейте. Добре дошли. Добре заварили. Посрещате ни в спортен център Пулев, който вие и брат ви сте създали за да тренират и малки, и големи. А вие за големите мачове тук ли се готвите? Ами когато съм в България и когато тук няма хора, което е рядкост, се подготвям и тук, но по-често на Диана Бат в залата на националния отбор. А пък, когато съм в чужбина, в Вегас или в Германия. Баща ви, Венко Пулев, е бил боксьор и шампион в тежка категория за 50-те и 60-те години на миналия век. Той ли успя да запали любовта и страстта към бокса у вас и у брат ви? Най-голямата му страст беше бокса и книгите. И той ни запали по тези две неща. Всичко това ни го е... Как го е предначертал или го е планувал по-скоро, да има момчета, които да кръсти Кобрат, Тервел, Спартак и така, колкото нали има. Защото той твърдеше, че знае историята на България на изус, най-малки подробности и така ни възпитаваше, така ни даваше път именно чрез историята на България и ни показваше и ни учеше постоянно. Какво стои зад всичко това? Какви лишения, какви трудности сте преодоляли, за да постигнете всичко това? Ами много, много. Ние самите не знаехме и не сме вярвали колко много труд и колко много лишения. Какво да ви кажа? Това е един половин живот, дет се казва. Половин живот даден и отдаден на спорта в едни много мътни времена за България и ние подрастващи така младежи, които се сблъскваме с живота и за които бяхме подготвени от нашия баща, но въпреки всичко, колкото и човек да бъде подготвен, когато се сблъска, то е друго. Но естествено, това е голяма помощ, че баща ни по този начин ни възпитаваше да, на такива ценности и такъв морал. Какво бихте казали на тези млади хора, които те първа се гмуркат в живота и които си мислят, че морето е до колене? Ами, вижте, всички сме си го мислили това нещо, когато сме били по-малки и сме били арогантни, били сме нагли, държали сме се дори с родителите си така надменно дори на моменти, защото всеки младеж си мисли, че всичко, което фърчи, се яде, ама не е така. Реалният живот не е така, но въпреки всичко на тях по-специално бих им казал, но хем да бъдат уравновесени, спокойни, хем да изискват от себе си и ако нещо не им се получава, да не винат някой друг и да не драматизират, а да винат единствено и само себе си, защото всичко зависи от тях. Когато имат мечта, да не се отказват. Просто да не се отказват. Дори да не успяват, отново и отново да опитват. Просто да опитват, защото това е именно тайната на магията на нещата. Именно това е любовта. Колкото Господ дори ни изпитва всеки един от нас, колко силно желая дадено нещо. И когато се докажеме дори пред Господ и пред природата, колко силно желаеме нещо, то накрая ни го дава. Така е. И това е именно любовта. Много мъдро го казвате. Сега ще ви помоля да ми покажете основните стъпки в един от най-тежките спортове. 45 минути бой, дори в ММА. Така, мачовете, те са по 15 минути, така че да ми покажете кои са най-основните стъпки. И затова бокса е толкова така интересен, популярен и затова даже така скъпо платен професионален бокс, защото наистина е зрелищен, наистина е голяма драма. Нали? 12 рунда може да случи всичко. Има случаи, които, ето примерно както с Богдан Дино матча, които нали, той ме разцепи, бях целия в кръв, точно като по филмите. Нали? И след което се активизирах и обърнах матча, което доказах, нали, че
Значи човек отново трябва да вярва в себе си и да бъде непримирим, да има дух, да има силен дух. Айде да... на ринга. Подготвена ли сте или... Ами, сега ще видим. Само от филмите и от само телевизията. Само от филмите и от телевизията. Добре, сега дайте да ви помогна. Така. Леко, леко ми се разтрепериха кръчета. Има защо, има защо, има защо. Има защо, защото не е безопасно. Не е безопасно, не го пробайте в къщи. В така... Домашни условия не се препоръчва. Да. Тук имаме професионални треньори, които се занимават с това нещо и наблюдават всеки един спаринг. И дори хората, които са по-агресивни на улицата, им казвам да заповядат винаги тук, ако искат да не се бият по училища, по улици, по тротуари и по молове. Да. Заповядат тук да си премерят силите. Между другото, смятам, че това е много полезно, защото ето имахме и случаи съвсем близо в съседна Сърбия, където дете, за съжаление, уби деца. И ако повече деца се запалят по този спорт и идват да изкарват гнева си, може би такива нещастия да, и трагедии... Да, много е право, защото да, подобни нещастия и трагедии могат да бъдат предотвратени и превантивно да бъдат, нали, потулени. Въпросът е обаче, че примерно... Когато дойде детето и не е необходимо, има много дечица, които имат много енергия. И не е необходимо техните родители да им стопират енергията и да им я мачка, защото това може би именно е тяхната сила. И идвайки тук и канализирайки енергията в нещо позитивно и градивно, за тях самите дори, защо пък не в утрешния ден да има втори комрад Пулев, че и по-добър от него. Дай Боже. Ми да. Дай Боже. В крайна сметка ние сме доста талантлив народ. Така е. И вижте, от 6 милиона въпреки вече... Въпреки политиците ни, въпреки тежките условия, въпреки да, тях ни... Да, точно. Трябва да останем позитивни и да вярваме в доброто, защото българина се отличава изключително много с добротата, която има, с благородството, което има. Супер. Добре. Заповядайте сега. Ринга врата няма. Се поздравиме. Така. Ръцете трябва да са горе и да пазат... Главата. Главата, точно така, но същевременно да пазат и тялото. Добре. Може да пускате удари. С коя ръка пишете ви? Дясна. С дясната? Да. Иначе трябва левия крак да е напред. Левия? Да. Оле, така по-мило. И става само да подготвите. Става само подготвяте и с силната на нас. На мен разбирате. Да. Наскоро вие направихте много щастливи деца от социални институции, като им подарихте един ден с вас, посрещнахте ги тук в залата, заведохте ги на ресторант, знам, че искахте и на кино да ги водите, но състоянието на някой не позволяваше. Знам, че не за първи път помагате на такива дечица. Децата от центъра в Велинград решиха и избраха да се срещат с брат Пулев, което за наша огромна радост той прие поканата и децата имаха възможност. Първата среща беше в нашия център в Велинград, точно преди коледно-новогодишните празници. Значи децата се заредиха с една страхотно положителна емоция, получиха страшно много подаръци, а продължението на тази първа среща беше поканата от негова страна децата да му гостуват в град София. Ами да, наистина те уникални деца, има много, много, много тежки така съдби. И не мога да кажа, може би идва отвътре, разбирате ме. Много пъти съм се анализирал самия себе си и дори в разговор, примерно ако съм с 5 души, 5 човека, ако някой има проблем, аз се концентрирам там да му помогна. Надявам се, че ще има все повече такива хора като него, които наистина милеят за тези деца, събуждат в тях духа на българското и наистина не карат да се чувстваме горди, че сме българи. За което огромно благодарим от мое име, целия екип и всичките деца. Аз обичам хората и обичам да помагам на хората колкото мога, в крайна сметка. Не мога да огре насякъде.
Но те са уникални хора и всяко едно от тях има талант и в бъдеще може да успее и дори да бъде абсолютен професионалист в дадена сфера и трябва да им се помага. Има много такива места и аз смятам, че българина обича да помага и може да обръщат повече внимание на подобен тип домове за сираци, за такива деца. Бащинството ли така засили желанието ви да помагате на такива дечица? Не, не мисля, не. Аз още преди да съм баща, обичах и сме ходили много по домове за сираци и по домове, които са с още по-проблемни деца, които наистина са много тежки гледки. И аз винаги казвам даже на много от политиците, че е хубаво да ги заведеме тех там, да си дадат сметка, че всички ние сме толкова временно тук и че всички ние трябва да бъдем абсолютно всеки един ден, да не забравяме да сме благодарни на Господ, че реално нас ни е дал всичко. И дето се казва, може да дишаме въздух, може да ходиме самостоятелно, може да се движиме, имаме, нали, абсолютно всичко. Вече имате и дъщеричка и син. Как ви промени появата на децата ви? Ами, честно да ви кажа, винаги съм искал да имам момче и само момче. Но когато сега ми се роди дъщеря, и да ви кажа, дори и 1% не съжалявам, когато я видя, тя направо ме разтапи. А какво правите заедно? Как си прекарвате времето? Ами, тя още е много малка, но обяснявам ми, когато имам възможност да излеземе, да сме заедно, аз си обяснявам всичко и децата са толкова интелигентни, те копират абсолютно всичко. Дали обяснявате, дали не, те просто копират. Така че всички родители трябва много да внимават какво правят. Не може да каже на детето, не дей това да правиш, не дей това, а всъщност тя или той пуши, нали? Или пие. Именно аз не искам да кажа, че съм бил в някакво перфектно семейство, със сигурност, но никога в нашия дом, като малки, ние не сме видяли алкохол, дори една бира не сме виждали какво. Нали? Баща ми казва, че аз живея за вас. Мене нищо не ми трябва. А вие ще ги насочвате ли към спорта или ще оставите сами да изберат пътя в живота си? Ами, аз мисля, че именно тук е ролята на родителя. Той като най-близкият човек, като човека, който трябва да напътства детето си, трябва да прецени всяко едно дете си е различно по себе си и не трябва да гледа от другите деца, а просто да прецени неговото дете. Дали има талант за даденото нещо, дали трябва да стане нотариус, или дали може, дали има възможност, или няма възможност. Дали има възможност да е боксьор, или няма възможност. Не може, такива болни амбиции също не са окей. Okay. Човек трябва да прецени и когато го прецени, че може, тогава да даде цялата сила, за да може да му помогне и да успее. Кобрат, кое е най-голямото чудо в живота ми? Най-голямото чудо е, естествено, децата. Децата е най-голямото чудо, защото реално това се явява най-голямата любов. И, естествено, децата, любовта, те са заедно. Любовта е най-голямото чудо на Земята за мен. И пожелавам на всички хора да запазят винаги любовта в сърцата си и никога тя да не изчезва, да забравят злобата, да забравят да забравят егото, може би. Ми, трудно. Е, това вече много трудно. Но да забравят и за егото, по-скоро за алчностите, за тези пошлите неща и да се обърнат малко към усмивката, към любовта, към това да обичат и да раздават любов. Някой казва, то няма любов. Аз искам някой да ме обича. Ако искате някой да ви обича, това означава, че вие не може да обичате. Когато започнете да обичате, и вас ще ви обичат. Така функционира природата. Затова има баланс, затова има хармония в природата, защото за това реално ние сме на тази планета. Иначе нямаше да съществуваме, ако нямаше баланс.
Беше ми изключително приятно. Желая от сърце здраве, много успехи. Благодаря от сърце. И аз ви благодаря за посещението и винаги сте добре дошли.